Събрали сме се, за да свалим едно корумпирано управление. Това, което обаче трябва да разберем, всички трябва да си дадем много ясно сметка за това. Това не е лесно. Онези насреща не са никак лесни за сваляне, защото те се самореализират само чрез власт. Те нямат други таланти, те нямат друг интерес, само властта. На България. Ние не принадлежим на никоя група, партия или кръжок по интереси. Ние сме само студенти и само граждани. Вие тук също сте това. Всички ние имаме общ интерес, жизнен интерес, да премахнем веднъж завинаги корупцията, кражбата, лъжата като начин на управление на обществения живот. Знаете, че няма да е лесно. Може да ни наложи да вземем такъв курс на действие, който никой не е и подозирал. Бъдете готови